Уважаеми зрители, свършиха летните емоции, есента вече дойде, за сега се наслаждаваме на едно хубаво есенно време. И в този дух искаме да ви поканим на поредното събитие в община Раковски. Това е националния фолклорен танцов фестивал Слав Бойкин. По тази причина днес гостувам в читалището и ще разговарям с Катя Башева, секретар. Здравей, Кате! Здравейте! Виждам, че тук дори си подготвила едни специални покани, за които ще стане дума малко по-късно. Нека първо да кажем на нашите зрители какво да очакват от това събитие. Първо искам да разкажа малко за фестивала. Фестивала се организира по идея на Божидар Стрейхин, заместник кмета по културата на град Раковски. Отдавна го замисляме и разбира се и от читалищното настоятелство, второ място. Фестивала решихме да бъде първо юни месец, но тъй като по това време има страшно много фестивали, решихме да променим датата за 6 октомври. Чудесно сте решили. Да напомним малко за летните емоции. Наистина много добре ще се отрази на есента този фестивал. Абсолютно. Значи, той е в чест на първия хореограф на ансамбъла, Слав Бойкин, който тази година има и годишнина, 25 години от неговата кончина и от 25 години ансамбъла към читалището носи и неговото име. Така че фестивала ще бъде танцов, само танцов. Поканили сме много участници от цялата страна, но най-вече от Пловдивска и Пазарджишка област са ни отвърнали на поканите, като мога да изборя някои от участниците. Да, от Пазарджик имаме състави, Асеновград, Труд, Калековец, Войводиново тук, почти цялата Пловдивска. Те не са идвали май до сега? Не, не са идвали, да. За първи път ще идват всички състави. Община Родопи, община Марица, общо взето Пловдивската яка. Да, най-здравата яка, най-емоционалната, това е чудесно наистина. Дата и час? Дата 6 октомври в неделя. Часа ще бъде от 11 часа на обяд, като ще бъдат разделени съставите на детски и на младежки. Първо ще започнем с детските състави. Имаме доста детски състава. Имаме около 8 състава, само деца, което е много похвално. Общо броя на съставите е около 20, като на участниците надхвърлят 400 човека. Да. Колко много гости ще имаме. Ми предполагам, че това ще продължи много дълго време. Целият ден ли? Мислим, че някъде до 4.30-5 часа ще приключат. Да. Всеки състав ще изиграе по 2 или по 3 танца, като съставите ще останат до край. Няма да е блок програма всеки състав. Излиза, изиграва си танците и изтръгва. А напротив, направили сме така програмата, че всички да останат до последно, защото всеки състав ще се редува танците, за да има време и за преобличане, така че ще се нагледаме и на красивите български народни костюми цял ден. Така че, а накрая фестивалът ще завърши с едно общо голямо хоро за всички състави, като също така и награждаването, което ще има конкурсен характер или не? Не, няма да бъде с конкурсен характер, но всеки състав ще получи подаръци за участието си. Да, грамоти за участие и плакети с логото на фестивала. Като последно в програмата ще бъде и представителен фолклорен ансамбъл Слав Бойкин с кратка програма. Да.
Нова е. Подготвили ли сте? Вие по принцип винаги имате нови, но вече решили ли сте с какво ще се представите? Все пак, когато снимаме това предаване, има още една седмица. Сигурно предстои да мислите по този въпрос. Ами да, вече е решено и мисля, че... разбира се. Това е така, винаги е било. Аз много ви се радвам, още повече толкова млади хора участват и млади хора гледат. Бяхме позабравили тук тези традиции. Още повече, че когато човек ви гледа и по принцип на тези събития, този български дух някак си по някакъв начин, гледайки това нещо, още повече го чувстваме вътре в себе си и се гордеем въпреки всичко, че сме българи. Така е, много си права. Тази връзка искам да кажа, че наистина фестивалът е насочен към младите хора, към това да се запази и да се обогати българския фолклор и да се привлекат още повече млади хора към него. Като искам да кажа, че ансамбъла набира танцьори, певци, певици, така че всеки, който обича народната музика, народните танци, народните песни, е винаги добре дошъл в читалището и ще се радваме наистина броя на ансамбъла да се увеличи. Който не обича, също може да дойде, ще заобича. Абсолютно. Като, защото повечето млади хора са свикнали това да го свързват с миналото. Но ето, че вие, например, направихте така, че да заинтригувате младите хора, да усетят емоцията и от това, че младостта не е само, нали, да се ходи по дискотеки и по други неща. Има много интересни занимания тук при вас и емоции, които биха ги удовлетворили. Така е. Репетициите кога са? Репетициите са всяка сряда и всеки петък. Като народното пеене за малките деца, първо да съобща за децата, започват от 5 часа. Детската певческа група започва от 5 часа. От 6 часа започва детския танцов състав. От 6. От 6:30 започва вече големия хор, големия народния хор. Репетицията, а от 8 часа започва и танцовия състав, да, танцовите репетиции на големия ансамбъл. Така че всеки, който желае, още веднъж приканвам всички, които обичат народната музика, народните танци, народните песни, да заповядат на тези репетиции. Ако не да участват, поне да се наслаждават на гледката. Плаща ли се? Не, нищо не се плаща при нас, така че... Също да уточним, че... А от друга страна може да се поддържа и форма, нали така? Абсолютно. Преди време Велизар каза, че може да ядат каквото желаят, стига да идват на репетиции, формата е гарантирана. Да. Важи ли още? Важи още, той ги цежда до край. Страхотен треньор е. Така е, да. И страхотен хореограф. Да. Също искам да спомена и за школите по гадука, тамбура. Да. Те започват, вече започнаха по тамбура, започнаха още от този месец. А от следващия месец, от 30 септември, започват и гадулката. Всеки, който желае да се запише на гадулка и тамбура, може пак да се обади в читалището, на мен. Репетициите започват в понеделник от 5 часа. Всеки понеделник и четвъртък от 5 часа започват часовете по гадулка и по тамбура. Така че запълнена е програмата. Запълнена е програмата, да. Ами, това ще бъде едно страхотно събитие. Смятам, че хората, като дойдат да видят, да се насладат, ще дори, аз знам, че има желаещи, но все повече и повече ще стават, защото вие сте едно голямо семейство. Надявам се, наистина, да приемате с топлина всички. Така е, така е. Това се провежда обаче за първи път, казваш, свързано е с 25-та годишнината от кончината на Слав Бойкин и отдавна сте имали намерение да го направите. Спомням си, когато започнахте да
организирате тази читалищна дейност. Имахте по-малко събития, сега с всяка година организирате все повече и повече, това е похвално. Предполагам, че мислите и за други, малко по-натам. Да, така е, мислим и за други, но наистина към момента сме изцяло ангажирани с това голямо събитие, което наистина е за нашия град, за нашата община, наистина е още едно от национално значение. Дори е включен фестивал, е включен в културната програма на Министерство на културата и затова е национален фестивал. Като наистина се надяваме този фестивал да се превърне в традиция и да се организира ежегодно, както и кукерския фестивал, който организираме в началото на годината. А лесно ли се постига това събитие да стане национално? Изисква ли много труд, за да му се придаде такава важност? Ами изисква, да. Изисква, изисква много организация и реклама, разбира се, защото без реклама трудно става да набереш толкова много участници, които да ги да успееш да ги убедиш да дойдеш, да дойдат, да. За да... Знам, че е трудно наистина с толкова хора да се занимаваш. Казваш, само да върна малко назад, казваш, искаш да наберете повече хора. Тези покани за фестивал ли са или по принцип изпращате покани за участие и за набиране на нови членове на ансамбъла? Казах, че ще стане малко по-късно дума и за тях. Това са поканите за фестивала. Те са официалните покани, да. Към кои гости, каже някой? Ами, най-вече към семейството на Слав Бойкин, да. И разбира се към бизнесмени, да. Към спонсори. Спонсори, да. Важно е бизнеса да участва в такива неща. Така е. Така е. Искам да отправя благодарност към господин Антонов, към кмета на община Раковски, за неговата подкрепа, защото той изцяло застана зад нас за това мероприятие. Като, разбира се, общината пое и част от разходите, да, за това събитие. И много благодаря на Ана Белчева, на Бождар Стрехин, на абсолютно на всички от цялата община. И разбира се, това го казвам от името и на читалищното настоятелство, на читалището. Ами добре, Кате, с нетърпение ще очакваме 6 октомври. 11 часа. Да. Заповядайте всички на площада в генерал Николаево. Няма ограничения на местата. Не, няма. Може да се наблюдава това събитие съвсем отблизо, да се насладим всички заедно. Други телевизии ще дойдат ли? Надяваме се, че ще дойдат. Да, поканени сме още телевизии. Също така по националното радио тече рекламата. Тянков ТВ, мисля, че също, да, и от тях има. И това го казвам във връзка с това, че събитието е национално и предполагам, че заслужава медийното внимание и на други телевизии. Да, така е. Като искам да кажа, че ще има и седящи места, така че просто наистина ще бъде доста атрактивно и се надявам наистина, да, вълнуващо и се надявам, че ще има наистина много хора, които ще дойдат и ще се наслаждават на българския фолклор. Да. И няма вход? Не, разбира се, няма вход. Всичките тези красоти са безплатни. Да, така. Добре. Да, защото някои хора все още им си мислят, че за такива събития от време на време се взима вход или за репетиции. Затова го подчертавам, че всичко се прави на доброволни начала от вас, да, с подкрепата на общината, на спонсори само и само, да може живота в нашия град да ври и да кипи и да ангажираме младите хора с нещо полезно. До този момент, откакто набирате танцьори, включиха ли се примерно ученици от професионална гимназия Петър Парчевич? Там са нашето бъдеще, хората, които завършват, така тинейджери, малко по-големи от тинейджери. Какво е тяхното отношение? Ами, честно казано, просто към момента все още
не сме навлезли в този период, където ага. Да... Искате лично да ги поканите? Да. Те току-що започнаха училище, така че не сме имали възможност през лятната ваканция да успеем да разговаряме с тях, но наистина се надявам, че вече сме направили обяви, сме разлепили във всички училища, че набираме танцьори, набираме певици, певци. Така че се надявам да има интерес от тяхна страна и разбира се, ще разговаряме и лично с тях, ще ги посетим, да. Така че наистина се надявам да има интерес от тяхна страна. Значи да очакват посещение от вас. Издадохме им малко да имат подготовка. Виждате, тук са съвсем млади и хубави хора. Ще ви бъде забавно. Надявам се да се включат. И още веднъж ви каним заедно с Катя. Заповядайте на 6 октомври от 11 часа на площада в квартал Генерал Николаево. Катя, благодаря ти. Аз също благодаря. Благодаря ти много. Да. Мерси.